днешното събитие. Сметнахме, че първата ни пленарна сесия, сутрешната среща, трябва да завърши с една бърза визитка на това какво и как работи катедрата ЮНЕСКО от нейното основаване до момента. Като думата ще има научния секретар, доцента Евгения Ковачева и нашият колега, докторант Олег Константинов. Това беше покрайна на Френски посланник. Това са кадри от материалите,
презентираме фитолошно към много интересни снимки. Има тук, вижте, професор Александър Фол, а се публика да вижда и канцлер и филм от Фол. Изложбата след това заживя така собствени животи, какво да кажа. Ето тук има снимки от откриването на същата изложба в Париж, което беше съпътстващо събитие на голямата изложба на Тихи съкровища в Луваря. Нашата изложба се откри две седмици преди изложбата в Луваря и тя се откри в Българския културен център в Париж. Я дам на тези лекции. Това, което предстои, до година поредка да бъде също изложено показване в Виена, в Българския културен институт в Виена. И трябва да се взема последната информация от вчера буквално и от Будапешта. Като всички изложбата да се презентира в съответните институции, които са партнерите и превеждане на съответно на това